правиш ти, бе? Тате! Чета книга! Ела тука книги ще ми чете. Тази песен ще слушаш. Да я запомниш ли густ? Книги ще ми чете. Нови човек, книги да ми чете. Вземе да слуша някакви чалги. Тате! Цялата песен на Исус, сега може ли да си дочитай книгата? Не! Отивай да слушаш Галена. Моето момче, трябва да си поговорим. Така, я ми кажи ти какъв искаш да станеш, когато пораснеш? Лекар? Защо лекар? Ще ще те направим една батка. Не. Сине, ами защо искаш да си лекар? Я насипи ето това и покажи, че си българин. Сега, какво искаш да станеш? Лекар? Защо лекар? За да направим един охранител на някоя дискотека. Ще знаеш толкова много личности. Азис, Анелия, Галена, всичките тия ще снимаш с тях. Ще са такива известни. Но тате, има известни лекари. Абе сине, оня ден те заварам да играеш Санта Се с приятел. Какво е това? Може да си изтеглиш от компютъра всякакви игри, да не скачаш от нас. Да измисля всякакви нови игри, да се колат, да се стрелят, да се убиват, да псуват. Ти си седнал да ми играеш Санта Се. Но тате, аз искам да съм лекар. Сине, я си пини още един път от това. Давай, Губе! Давай! Искаш ли да те направим една батка? Да. Добре, още сега ще звъна на Гошо филията да те запише в една дискотека. Ще станеш толкова известен, сине. Благодаря, че гледах този клип. Да знаят, всеки може би знае, защото има преувеличени неща в този клип, но целта е хумор. И благодаря на Мануил, който участва в клипа и много съжалявам за осветлението, но нямахме ток през цялото време и благодаря отново, че гледах този клип. Благодаря, че гледах това видео, харесвайте, абонирайте се и ще се видим, когато се видим.